от подскачане. Някой видя ли нещо? Няма. Салтист! Салтист! Имам дърво у себе си. А, да, я разбира. Хакер! Ай, яй! Има и портал. Венци чува за портала. Да се опитаме да вземем перли такова. Близодове, колкото да отидем до там и те да запълнят портала. Да. Да. Ние това правихме и преди между другото. Ще опитам да стигнем голда. Голда? Арен голема? Не! Честно бе. Факън! Лили джермавътна. Айде, браво. Дали го е? Браво, браво, браво. Да вземем голдбока с кирка. А? Аре? Ама няма ли по-добре направо да направим някакъв? Също си имаме башчан точно на това. Кофа. Защо не се саботираме? Казвайте кофа или кирка да правя? Не знам. Кирка ходи. Кирка направих. Тя съм рад. От сега казвам. Малко, ако искате го кажа, че краден от Dream. Обаче, ако можете някак се да вземете сълза от гаст, за ако стане някаква авария End Crystal, да трябва да направим да съживяваме дракона. Не да го съживяваме, да го хилваме. Вземете. Айде, голдблока е мой. Мира, искаш ли такова, брадва? Не съм се справя директно кирка. Аз си вземам риба. Тук има един много добър вириджа, може да имаме стели от него. 32 стели имам вече. Ако искаш, се прави да вземеш стели от него. Ами да, това те идвам с пъчки, смисъл. Аз събирам храна между другото. Найс. Два емерада за лък. Или един за 16 стели. Кое е по-добре? Вземай лък. То може ли пивам да влезем от тяхния портал? Никой не е казал, че не можем. Даже за предпочитане. Да, останай. Защо не каза, че си направил тупка право надолу? Ти няма ли виждаш човек? Е, аз си мисля, че почваше някакво надолу, просто някакво такова слабичка, някакво такова, отвизвам. Имам 8 желязо. Аз имам 12 емералда. Тя погледна и в тая мина, кой има. Бе, я ни да се погрижи за луковете, това е много добър. Сигурен, че го правят. Влизат, влизат, да, влизат. Влизайте и ви. Я и координата само на портала. Ръщнаха това башчано. Малко от гадните. Брич башчано. Не, не е брич. Май хаузен. Знах си, че трябва да загаса лавата. Оооо, има брут! Режи. Ало! Ау! Защо всички е... Омага! Таван, таван, таван! Лава! Лава фейл! Вали лава! Вали лава! Оооо, кафе! Знаех, че ще го направи това. Добре, тук си брал. Чакай, кога спира това? Никога. Никога! Трябва да имаш нещо над главата си. Пенда, така ли? Да. На къде е портала? Оооо! Накъде беше портал? Саутист. Въй, FPS-а ме умира, човек. 20 FPS. Game.ru do fire check pause. Махнаха го това. Въздух се. Защо? Пуснаха го? Пак го пуснаха. Пуснаха го, йее. Портала се щупи. Така ли? Как така? Нещо щупи портала. Ама блок от портала. Сякаш лавата разтопи портала. Искате да слезем надолу да видим дали ще можем да направим портал? Да, под земята ще е някаква идея. Ооо, аз съм под земята, реално. Аз съм под земята, намерих много ерен. Ми намерете лава, остая ерена. Чувам такова пещера. И до мен чувам зомбита, ама... А, ето зомбита, yes. Къде си?
О! Мамка му! Какво стана? Човек, има паравин с много лава. Е, това е много хуб. Аз спални си? Да. Имаме едно построено от андерзит. Добре, не оцелях. Оцелях. Има дупка. Ако видиш дупката, влизай в дупката и надолу. Само че внимавай, защото накрая падаш в равина. Елате при мене, ако можете. Аз имам вода. Намерих и айрон и такова и всичко има. Аз имам кофа и в момента правя портала. Честно не мога нищо да се копам, бе. На каква височина е портала там? 11. Ти дам храна. А, ето идвам. Оставя в честа. Здравейте, Москов. Аре скача, бе. В недара, бе. Не, бе. На Яни, нали каза, че е над мен. Ми, опитам се да дърда бабничко. А, виждам глас. Ало, защо пустата вода, бе? Мис кликна. Мокси, какво стана? Прибушил се. Не, бе, защо е Мокси? Ало? Как? Ало? Как целият в диамант е? Без коментар. Кой е целият в диамант? Мокса. А, ми той ако е намерил и чествай ти, брат. Смисъл. Да, да. Кой ма бутнава, мана? Пилим бут. Не, човек. Някой беше зад мен. То прес, какво прави тук, бе? Ти живота, как ме стреля с тази гняз? Ето го гаста. Там е уби го. Това прави, бе. Той цели някакъв от Фортеса. Да, мене цели. Защо тъмъч с гаста на портала, брат? Портала се чупи, няма проблем. Запали го пак. Ало, как се убиват вътре? Ало? Ало? Играта малко. Пасана. Как се злахме тоши тук? Поправям се с портала, от... Ало, защо сме тук? Защото гоня и горния портал се чупи, брат, и трябва да го запаля пак и... Вие къде сте другите? А, не тюхме, не знам как се озовахме в дъното. Повтава, ония го такова изчезна и... Аз съм в паравин и улучвам. Кой ще чупи ония портала? Гаст, един гаст, май. Защото някой... Добива се биеше с газ точно там на портала, че. Ох! Имам 5 голос между другото. Газ не е до мене, не едно! Опитваме се да влезе. Готово! Кого уби? Ако не взим ти това. Давай, че. Я да намеря къде е... Там някъде трябва да има такова нещо. Е, там горе, виждаш ли го? Не. Оле поп, май ни е обрал за желязото обаче. Еми, да се връщам. Еми... Не, не, тук не е желязко, тук не е желязото, в честа има доста. Добре. Ще ни... Ще рискуваме ли са 12? Не, път ще дава. Не, още една. Аз намерих Blaze. Много, изведнъж много лесно стана с Blaze-вете. Аз Blaze-вете стана много лесно. Къде? А, имам Potion Cap. Фарес. И имам стъпи, за всички се разплаша. Ако просто дойде, ако просто дойде, мога ги сплаша. Колко плошен ти имаш? Много, имам към 6. И всички се разплаша. Брат, това е перфектният нещо за енда. Да намерим енда къде. И направо там няма ги чакаме направо да ми ги го упукваме, драко не готово. Тук има Blaze Spell, не? Фарми, що ме има? Оле, поп, защо е при нас? Защото може, някой ме е храна. О, фак. Мале, само къде сгубим, добре. Малък се, къде си, е? Ако искаш, нещо да правим с това. С мимиксом. Не знам, човек, ама някак злот. Някак злот по себе си съм гъгът. Добре. Дедваме при вас. Ако искате се върнете, подготвяйте да тръгваме към това.
Ами аз тук на фарминг бая жлят между друго. 32. Добре, значи да търся какво искате. Да, какво трябва да намерим? Отгответе се просто да тръгваме към това. Имаме ли лукове? Яни? Блейсерот? Мога да направим. Имаме стринг тук, така че можем... Блейзерот, се погрежи да питаме за лукове. Яни, колко блейзерот? Един, нали? Един, да, имам. Добре. Така, имам три лъка. Имам три лъка. Не, влезте, за да се мисля, че още не сме взели всичко. И един само да ходи за енда. Или двама. Да го заведем в енда. Не в енда, ами в това. В недъра да го разходим. Аз теб са диаманти. Трябва да намерим диаманти, бе. Ой! Някой чух тук да гърми. Да. Втори гърмна ли, бе? Някой може да познае какво намерих? Диаманти ли намери? Браво. Ма, защо чупиш? Какво мислиш? Теодорски. Дали скаш обсидиан, бе? Айрон кирка имаш. Да. Ама с диаманти не можеш, брат. Така ли? Майко. Няни, колко диаманта? Права дъма кивка и ми остават 5. Направо събери 5 обсидиан. И да. Се връщай. Не влизаме в недра. Брат, знаете, копай се... надолу, молята. Просто копай надолу, става ли? Изкопай 3 блокчета надолу. Е, сега беше точно над нас. Аз го виждам, той е там. Не, аз виждам. Виждам мимито, окей, мимито идва. Да, мимито видяхме. Аз тък му дойде и умря. Защо не изложихте вода? Къде да скачаме от? Копай надолу, брат. Просто надолу. Това правя в момента. Копам надолу. Просто надолу. Просто надолу. Кой събира леглата? Че имаме много себе си. И ми се чупи кирката, брат. Ела ти всички за сплаш. И просто разъкам натам. Чакай. Добре. Натам. Добре, натам тръгвам. Добре, натам тръгвам. Всички след към? Да. Мисля, че да. Хулям? Фърле. Имаме това. Давай, 30 секунди. Аз ти е минута. Ааа! Оле, оживях. След кой да бъдва? След нейно ли кой? Просто натам някъде. Колко тази да стигнем? 200 и нещо. Не а ви къде? Аз да загубих го. Нямам бокчета. Да, ще тръп. Нямах коментарът нещо. Някой е махнал леглото долу, макар че аз сетнах спам поинт. Как е махнал леглото, бе? Как така е махнал леглото? Онова второто го няма, аз сега можем се цъкнах е спам поинт, обаче ма възпал нагоре. Ало, и аз съм в това, в Overworld-а. Нали, еми. Тук има ли легло? Има, да. Еми... Кой е най-много HP? Мене ми да го цъкна. Минус 974, минус 1771. На мен. В енда няма да имам екип инвентор. Може. Няма да имам. Яни, това е добра идея. Добре, хайде. Ако искаш нататък да тръгнем. Минус 900, кажи. Минус 1100, минус 2150. Аз говоря, вие имаш... Може. Говориш ти, нищо не казваш. Знам, и се осъзнах току-що и ви викам някакво, защо не мога обръщате внимание. Получих айрон от бебето зомби. Ти ми зомби ми даде морков. Но трябва пак ще фърлям смисъл. Тук е. Найс, пускам вода. Аз се пуснах вече, направо скачайте. Добре, скачам. Легло имате ли? Мхм. Намерих емералди, човек. Ето той е екстрим хилс. Седам надолу. Има две очи, две. Супер! Директно влизаме и губим.
много са храчи, бе. Аз ще се кача за тия забелените. Май само една остана. Още само един? Давайте. Само на тези. Само да ми слези, тук е почваме. Някой ще го бива с него. Направо се стрели, направо се стрели. Не, да. Директно се стрели. Само да слези, брат. Давай, давай, почваш. Само да не... да го целим, когато е сигурно. Когато сигурно ще го целим. Не е чак толкова смисъл. Много анлъки беше това, че примерно вас ви хвана на закрито, а нас не. И примерно... на закрито. Ами като пуснах лавата и те между другото сигурно на 20-30 минути се мъчиха и те нито могат да слагат блока, нито да чупят.